най-сериозните им конкуренти. Ансамбълът на Италия. Те ще изпълнят своето съчетание на обръчи и бухалки. Колаборацията предполагам, че е за около точка и грешката близо точка и 7 минимум. Ще разберем всеки момент каква ще бъде и оценката. Отборът на Италия, който преди седмица спечели двата златни медала на Световната купа на финалите в Песаро. При изпълнението на трудността. Изключително интересен елемент, различен. Финал за ансамбълът на Италия. Добро изпълнение на италианския ансамбъл. Имаше